Non vado a stare. Copare questo sus. Aspetta che. Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на петъца, Зарко! Днес ще пробваме храна, която до сега не сме яли. Аз се оправям за тренировка. И смятам, след като съм готов, се видим долу в колата направо. Доста от вас знаят вече, че аз при тренировка винаги пия азотен бустер. Тези от вас, които искат да го пробват и да вземат други добавки на Jim Beam, използвайте код RAEF5. Той още има линк в описанието към Jim Beam. След като съм се натренирал, ще се видим направо на първата локация, откъдето ще пробваме неща, ще пазаруваме. Не знам. Това отдавна не сме го правили. Не знам защо, ама няма ток тук. Тук всичко е ядено. Нямам търпение. Първото нещо, което имаме е баница, манго, фасул, руснеска парена, маргарита, не знам, нар и най-важното кестинг. Каква по-хубава е комбинация за диария? Първото, с което ще започнем е... На! Манго! Манго никога не съм ял. И нар не съм ял. Аз май много неща не съм ял. Знам, че е много полезно. Не, защо взех чини? Знам, че има много витамини. Но ние не го едем за това. Ние го едем, защото... Трябва да го едем. Ооо, той е червен вътре. Ооо! Защо е вътре има някакви извънземни яйца? Как трябва да го ям това нещо? That's what she said! Така ли трябва да го ям? Как трябва да го ям? That's what she said! О, майко мила! Изтъпваме цялата остая. Или не е озрял. Или не трябва да го ям така. Значи извънземните яйца всъщност не са толкова зли. Мисля, че заслужава 5 кокошки от 10. Между другото виждам доста неща за Хелоуин, което ми припомня, че скоро ще бъде Хелоуин. Ама... Тая шега не знам, що е. Ще включам, да. Нямам търпение за Хелоуин, между другото. Знам, че много хора в България не го празнуват, ама... Аз нямам търпение. Всичко съм ял. Да? А, добре, извинявай. Да, няма проблем, окей. Предполагам, че се режи по този начин. Мириш на пластмаса? Не. Мириш на... Ох, много специфична миризма. Нали знаете, като отидете в някой хотел и... Миризмата е, нали така, наново, обаче като отидете долу към басейна и мириш на хлор, на това е мириш. Това е много странно. Това е много меко, обаче се стига до нещо много твърдо. Момента на истината. За първи път ще пробвам манго. Това е хубаво. Мангото е доста добро, но не мога да преценя дали е 4 лева добро. Така че и за вкуса 6 крави от 10. Добре. Следващото нещо, което искам да пробвам е баницата. Добре дошли на POV или First Person View. Как аз съм вашия татко и вълбутам в количката. Баница с панак и сирене.
Между другото, жената на касата погледна и ми каза с какво е. Аз казах с панак. Тя ми каза, малко е прегоряло. При което аз бях, супер. Сега кучето на съседа, ти ще гориш с мене. Какво се случва, не иска? Да се абонират. Да, добре. Абонирайте се и кресайте видео, това казва кучето на съседа. И като го отворим по... О, майко мила. Значи, когато го помириша, е окей, но като го погледна, не е окей. Това не е. Това не трябва да бъде комбинация. Две риби от 10. Следващото нещо след този вкус, който, нали, така, претърпях, смятам да е маргаритата. В принцип я взех само заради едно нещо и това е защото харесвам пица маргарита. Нямам друго обяснение. Така ли съм налил? Изглежда като сокче. На здраве. Не очаквах да ми хареса нещо с алкохол. Аз не усещам никакъв алкохол. Може би това е целта на коктейла. Това е 7 делфина от 10. Следващото нещо, което смятам да пробвам е, тъй като си оправих вкуса, кестени. Взимаме кестени. Кестените ядат ли са? Как да приготвим кестени? Готвач, БГ! Да кистене кестените поне за един час. Ай не! От към тъпата им страна... Не слушай какво ми това пише. От към тъпата им страна, направете реизрази като кръщчета. Чакайте си режем кестените сега. Този го разделих. Той има косми това нещо, бе. Не знам що, но въобще не ми се яде това нещо. Сложете кестените в тъфичка, покрите ги с алуминиево фолио и сложете да се пикат. За 25 минути! След това, готовите печени кестени по желание се белят и се поднасят. Нямам търпение да ви ги поднеса. Не е шихо. Кой иска печени кестени? Не знам защо, но това има косми. Окей, това е. Това изглежда по... По-добре. Окей. На здраве! Представи си, че ядете бадем, който бадем е хипер мекия, не хрупкав, а мек и е много топъл и вкуса му е на 10 години. Добре. Мисля, че трябва сам да си преживя това, което усетих с устата ми. Кестените получават 0 гълъба от 10. Не мисля, че някой човек си седи така спокойничко на дивана, слуша си музичка и си казва, прадаха ми се кестени. Ме с покупките. Само, че съсетих още едно нещо, което не съм ял. И то е веган неща. И какво по-хубаво място от това да отидем до Макдоналдс? Ей! Имате ли веган продукти? Веган... не. Никви. Само салата? Имате ли тогава нещо необичайно или нещо ново? Кейси, това е най-големия сандвич, пак е стелишко месо и с зеленчуци вътре с... Заповядай. Биг тейсти ще е. Биг тейсти! И то наистина е биг. Доста голяма опаковка. Вътре имаме... Вау! Той е като салата, бе. Според мен, какво са направили следното? Взели са от марулите и са ги сложили по това начин. Ще държа бургера и искам да видите колко ще паднат. Да, просто са ги мятали. Ммм.
Това е много добро. Това е 9 коня от 10. Следващото нещо е това. Тези съм ги виждал почти всеки един ден в училище. Това мираше много вкусно. Окей, вижте се още с устата ми. Това... Сега разбирам защо хората го ядат толкова. Това получава 9 патита от 10. Много добро. Следващото нещо, което ще пробваме е фасулата. Жълт фасул? Май, не трябваше да го правя това. Не знам защо, май като го гледам, имам чувство, че нещо ще изплува от него. Какво правя за тия видеа? Няма. Не сълзиха ми сълчета. Дори не съши гон в момента. О, майко мила! Още просто да го изрежа от видеото. Хора, това нещо прилича... Ой, защо е толкова меко? Хора, погледни си го това, бе. Това е направо... О, майко мила. Добре, просто дайте да го пробвам. Настръхнах. Не знам като малки дали сте пили или сте усещали вкуса на кал. Това е вкуса. Това е... Това не трябва да е легално. Това трябва да го забранят. Това трябва да е... Примерно като отивате на шофьорските курсове, да знаете, никога не ящи фасул. Но... случайно... майка ми е била. Кажи ми какво ли съм ял? Не, ял съм всъщност, защото не обичам. Какво? Това не си го ял. Какво е това? О, не е консерва. Да, ма е такова. Месо. Уш. Месо в консерва? Оф, майко, защо го намеря това нещо? Български апетит! В консерва. Съставки. Механично отделено птиче месо, вода, свинско месо и сланина. Е, тук ме изгуби, ба. Погледнете го това нещо. О, майко мила. Моля ви, харесайте видеото. Моля. На здраве. Ако не го гледате, ще едете пастет. Не. Мамо, благодаря за рощинското време. Мисля, че трябва да приключим до тук. Моля ви, помогнете ми да стигнем до 80 000 абонати. На 80 000 абонати ще има Жарко готви. Както знаете, през 10 000 абонати правим епизод. Така че харесайте видеото, абонирайте се. Ако желаете, може да отидете в Инстаграм. И ще се видим... Ох, само като го гледате. И ще се видим следващия петък. Peace.